тази събота очаквайте. След опустошителното земетресение в Турция и Сирия, за трагедията, човешката съпричастност, за болката и пътя към изцелението, говорят специалните пратеници на BTV Иван Георгиев и Гергана Венкова. Нови санкции по списъка Магнитски и Великобритания наказва наши високопоставени лица. Български лекари в епицентъра на разрушенията. Министъра на здравеопазването доктор Асен Меджидиев пред Жени Марчева. Уроците на Япония. Как една от най-развитите държави в света се справя с природните бедствия. Писателят Юлиана Антонова Мората на живо от Токио. Световно известната италианска звезда Микеле Мороне пред Диана Любенова. Александра Гърдева за първи път отваря вратите на новия си дом. Светици и перверзници или смях по-испански с Албена Павлова. Той е единствения български картинг пилот във Великобритания и е само на 7 години. Той е Дарин Димитров и е на гости в тази събота. Златното момиче Боряна Кален с лична изповед за трудните моменти. И стани богат с Михаил Билалов. Тази събота от 7.30 до 11.30. А сега гост в студиото е художникът Танер Мерт, принуден да напусне България по време на възродителния процес и да замине за Турция, когато бил на 16 годишна възраст. По-късно се връща в България и живее тук в Самоков. През 1999 година обаче, злополучна година за Турция, той живее в истанбулския квартал Авджалар и преживява земетресението от 17 август с магнитуд 7,5 по Рихтер. По официални данни смъртта си намират 17 хиляди души, а над 40 хиляди са ранени. Като по чудо, Танер Мерт оцелява. Добре дошли. Здравейте. Как приехте новината в понеделник за земетресението в Турция и Сирия? Върна ли ви това бедствие назад във времето? Да, върна ме. Значи беше шокиращо веднага в момента, в който видях кадрите с многото срутени сгради. Спомените се върнаха. В началото просто в момента, в който видях кадрите, аз се върнах веднага в случващото се, в това, което се беше случило с мен. Тогава е било месец август. Топло. Да. Разкажете ни какво се случи. Пак е било в малките часове на нощта земетресението, да, тогава. Да, значи беше 17 август. Изключително горещо време. Аз живеех на последния 6-ти етаж и беше много горещо. И понеже е горещо, аз спях гол. В смисъл само по слипове. Случи се в 3 часа през нощта. Започна с много голям грохот. С ужасен шум, звук. Такъв, какъвто не съм чувал никога, такава из дълбочините. Сградата започна да се срутва. И аз на няколко пъти се опитвам да ставам от леглото, обаче при всеки опит тя сградата се срутваше етаж по етаж. Срутва се един етаж, аз падах обратно. При втори опит се срутва втори етаж, аз пак падах обратно. Първите 3 етажа се срутиха. Имахме късмета, че нашата кухня беше влязла в съседната сграда и просто нашата сграда остана така. Не се срути изцяло. Наполовина. Аз в бързината, нали, в смисъл като станах, успях само едни панталони да се обуя. Всичко беше, нали, касата на вратата беше изкривена, телевизора беше паднал пред вратата. Как успяхте да излезете? Било е отново тъмница в 3 сутринта. Да, тъмно беше. Майка ми почна да вика от съседната стая. И двамата с нея тръгнахме по коридора да слизаме. Значи ние нямахме време за мислене изобщо какво се случва. И тръгнахме да слизаме по стълбите надолу. Само след 2 етажа, то беше много тъмно. Нали, ние нищо, ние пипнешком слизаме. И аз просто бях шокиран, когато стълбите свършиха след 2 етажа. И най-страшното беше, че започнах да се задушавам. Устата ми се напълни с прах, носа ми. Нямах нищо, с което да се покрия устата, понеже съм гол.
И в паниката аз помислих, че умирам, че се задушавам. В паниката започнах да търся даже по земята някакъв парцел с ясното съзнание, че не мога да намеря. Беше много страшно. За късмет, в смисъл, нали, за моя радост, точно в този страшен момент се отвори една врата на съседка от петия етаж. И тя беше една самотна жена с 5 деца. И аз взех най-малкото дете. И просто ние от по-долния етаж, от този под нейния, от балкона... Да спасите едно от децата. Само го прехвърлих. Въпреки страха за собствения си живот, се опитвате да спасите и някой друг. Слязохме. Ние просто прескочихме от балкона. Вече той беше на такава височина, че не мога да сетя. Този, който е от четвъртия етаж балкона, мисля, че излязохме и просто гледаме и се чудим и не разбираме какво става. Значи времето изведнъж стана ледено студено. Както беше много горещо, започнах да треперя. Не проумявахме какво става. След няколко часа аз започнах да се преснявам за едни приятели. Видях, че отсреща сградата също е срутена. Там, значи съседната сграда беше с, може би, с най-много жертви в моя квартал. Тя беше сравнително нова сграда. Моята беше стара, но тази сграда отсреща беше нова. Може би на 2-3 години. И моят хазяин живееше там всъщност. Познавах и други хора. Там... Значи, там гледката беше ужасна. Имате ли близки приятели, които не са имали вашия късмет? Значи, най-тежкият ми момент беше на третия ден, защото първите 3 дена тогава не работеха телефоните. Нямахме комуникация с никого. И чак на третия ден се чух с един мой близък приятел и той ми каза за смъртта на една моя приятелка. Едно момиче, много добро, красиво момиче, с което бяхме приятели. Тогава плаках много. Беше много тежък момент. Разървах се. С майката на това момиче сме приятели във Фейсбук. Тя е възрастна жена. Пише ми коментари, радваме се, че рисувам. Постоянно ми слага лайкове, а тя беше едно дете. Господин Мерт, как се преодолява такава травма? Ами, травмата... Значи тя дълго време, тя сама напомня за себе си. В някакви определени моменти тя изкача. Нали, аз си мисля, че съм го преодолял, но ето така, като видим такива кадри, по новини и така, не знам. Само се самозалъгвам, че сме го преодолели. В определени моменти той излиза. То не се забравя. Аз ви казвам, значи от съседната сграда, там работиха 2 крана денонощно, спасителните екипи. Но те успяваха на ден да махнат само една плоча, един етаж. Което, нали, ако е 10 етажа, това нужда са 10 дни, за да махнат всяка плоча, за да успеят да спасят някого. Но... Сега носите 2 неща тук при нас, ценни за вас и спомен от тогава. Това одяло. Кажете ни каква е историята на това одяло, което значи, е тук. Одялата, доколкото си помням, не знам, не съм много сигурен, мисля, че са от Алжир. И ни помогнаха много. Значи аз първите дни ние спяхме в двора на една джамия. На открито. Значи първото нещо, може би, което е най-важно е, дадоха ми дрехи. Аз нямах дрехи, стоях гол. И отдела. Това са много важни неща. Нали, най-важният е човешкият фактор. Най-важното е първо да отидат екипи с оборудване. Нали, да се спасят колко се може повече хора. И другото вече, което е, нали, спасените хора, нали, отделата, дрехи. Защото и сегашното земетресение беше през нощта. Хората просто са неподготвени. Нали, и при минусови през температури дори сега. Да. А картата, която държите в ръцете си? Картата ни е от турския червен полумесец. Тя се дава на пострадалите. С тази карта аз живях в един мотел. Ние се редяхме с нея, взимахме храна. И такива помощи. Те ни се даваха, нали, тези одяла срещу тези карти. Дрехи,
и всякакъв вид помощи. Но... Имаше ли всъщност достатъчно помощи според вас? След земетресението къде живеехте? Ами след земетресението една седмица ние бяхме в двора на джамията, спяхме. После около месеца бях в общежитието на университета в нашия квартал. Около един месец, но понеже, нали, като започваха да идват студентите вече, нали, трябваше да се настаняват, мен ме настаниха с майка ми в този мотел, в който ние живяхме близо две години. Две години? Да. Две години. Там наистина имаше някаква помощ. Но идваха всичко психолози. Е на разноски на държавата, да, нали? Да, всичко така? Е на разноски на държавата. Ваксинираха ни за грип и така нататък. Нали, не са ни зарязали. В смисъл, може би, имаше така близо две години, такава беше помощта, че нямахме разходи. Аз бях наемател, не бях собственик на жилище. На собствениците с жилищата, на тях им построиха цял квартал, доколкото си спомням. Им бяха предложили или жилище, или парична сума. Те имаха начин на избор. Там се запознах с много пострадали хора. Примерно едно момиче Шанай, тя се беше спасила с чупени ръце, но пък майка и баща й бяха умрели. Когато си говорихме с вас и предишните дни, преди няколко дни, казахте, че сградите са се срутили като пясъчни кули. След това земетресение имаше ли разследване? Защо се стигна до това? Имаше много разследвания. Съдебните процеси постоянно се пишеше, коментираше се с години, може би. Имаше строителни предприемачи, на които всички сгради, които са построили, бяха се срутили в където беше епицентъра в Измит. Нали, версиите бяха, че са строени с морски пясък, некачествено строителство, материали и така нататък. По принцип много се коментираше, нали, че тези хора, тези жертви са по вина на некачествения строеж. Защото както моята сграда се е срутила, им те другите сгради бяха здрави. Там хората са живи, здрави, сградите. Промени ли се нещо след това? Значи след това брат ми живееше в друг квартал и той си имаше жилище и беше казал, че е задължително да се застрахова всяко жилище срещу земетресение. И за да бъде застрахован, нали, застрахователите изискваха проби от колони, че сградата е устойчива. И по принцип би трябвало всички сгради да отговарят на някакви стандарти на строеж. Обаче сега, нали, на лице е, че не се изпълнява. Много ви благодаря за този разговор, господин Мерт. Аз благодаря. Художникът Танер Мерт оцелял при земетресението в Турция през 1999 година. А сега към Жени Марчева и нейните гости. Какви са темите при теб, Жени? Здравей отново, Криси. Голяма част от предаването ни е посветено на последиците от земетресението в Турция и Сирия. Това е съвсем разбираемо. Само след минути мой гост е министърът на здравеопазването, доктор Асен Меджидиев. Но преди това ще говорим за един друг трус, който не е природен. Новите санкции за корупция, наложени вчера от Съединените американски щати и Великобритания на петима известни българи. В тази събота очаквайте. Нови санкции по списъка Магнитски и Великобритания наказва наши високопоставени лица. Български лекари в епицентъра на разрушенията. Министъра на здравеопазването доктор Асен Меджидиев пред Жени Марчева. Уроците на Япония. Как една от най-развитите държави в света се справя с природните бедствия. Писателят Юлиана Антонова Мората на живо от Токио. Световно известната италианска звезда Микеле Мороне пред Диана Любенова. Александра Гърдева за първи път отваря вратите на новия си дом. Светици и перверници или смях по-испански Салбена Павлова. Той е единственият български картинг пилот във Великобритания и е само на 7 години. Той е Дарин Димитров и е на гости в тази събота. Златното момиче Боряна Кален с лична изповед за трудните моменти. И стани богат с Михаил Билалов. Тази събота
от 7.30 до 11.30. Когато не можем сами, идват санкциите на Вашингтон и Лондон. Ексклузивно. Посланникът на Великобритания в България, Роб Диксън. За корупцията, разследванията, британските санкции, Магницки и покварата сред българските политици. Когато земята се разтресе, говоря спасените и техните спасители. Ексклузивно. Връзка с Африн, Сирия. Докторът, който спаси малката Айя, излязла изпод развалините. Бесте събри, битка за всеки живот. Красимир Димитров и Стефан Георгиев. Добрите съседи винаги са готови да спасяват. Севда Шишманова. Спомени от земетресението през 99. Александър Николов. Руската рулетка с газа продължава. Отговор на обвиненията на прокуратурата. Слави Ангелов. Убийствената агресия, която просмука обществото ни. Всички те в неделя ще бъдат тук. Повече от 120 минути. Започваме в 16.30. Съединените американски щати санкционираха заради корупция бившия финансов министър Владислав Горанов и бившия министър на енергетиката Румен Овчаров. Под ударите на глобалния закон Магницки попаднаха също Иван Генов и Александър Николов, които са бивши шефове на АЕЦ Козлодуй, и Николай Малинов, който е лидер на движение Русофили. Натискът този път бе двоен, тъй като санкциите са координирани с Великобритания. Ето и повече. В мотивите по санкциите Магницки се посочва, че бившият енергиен министър Румен Овчаров е участвал многократно в корупционни договори с руски енергийни компании. Получавал е подкупи и облаги в замяна на договори с фиксирана цена за руски газ и ядрено гориво и договори за поддръжка на АЕЦ Козлодуй. Овчаров е получил повече от 5 милиона евро в сметки в офшорни банки, откакто е бил министър на енергетиката. Овчаров, Николов и Генов са координирали помежду си вземането на комисионни чрез корупционно пренасочване на договорите за услуги за АЕЦ Козлодуй към собствените си бизнес интереси. Преди да видя официално съобщение, не мога да коментирам каквото и да било. Когато става дума за сайтовете на американското посолство, не ме интересуват, аз не ги следа. Американското финансово министерство утвърди, че като бивши директори на атомната централа, Александър Николов и Иван Генов са приели 5 милиона лева в подкупи от чуждестранни лица срещу гаранции по договорите на АЕЦ Козлодуй. След като вече не е бил директор, Генов е поискал 3 милиона лева подкупи от български бизнесмени, за да улесни преразглеждането на договорите за АЕЦ Козлодуй в полза на техните компании, посочва министерството. Иван Генов заяви пред BTV, че научава от екипа ни, че е попаднал в списъка Магницки. За мен това е шокиращо, но какво да правим сега? Странно. Имате ли някакви пари в офшорни сметки? Не. Казвам ви, че нищо не мога да ви кажа. От вас разбирам, просто за мен това е абсурдно. В подкуп към съдия обвинен Николай Малинов от движение Русофили. Това се е случило след ареста и обвинението му в руски шпионаж и след забраната му да напуска България през 2019. Малинов е подкупил български съдия, за да му разреши да пътува до Русия, където да получи орден дружба лично от руския президент Владимир Путин, заедно с парична награда от 2 милиона и половина рубли. Подкупвал ли сте съдия? Нито съм подкупвал съдия, нито някой ми е плащал други. Имате ли орден дружба, получен лично от Владимир Путин? Разбира се, само че ордена не върви с пари, въпреки глупостите, които тук се пишат. Владислав Горанов попада под ударите на закона Магницки по две причини. Връзки с санкционирани от Съединените американски щати български олигарх и бивш депутат Делян Пеевски. И второ, заради манипулиране на законодателство. Като министър на финансите, Горанов е участвал в корупционна схема, в резултат на която български длъжностни лица са получили десетки милиони евро в замяна на благоприятно законодателство, облагодетелстващо кръгове в хазартния бизнес. Нанесените данъчни щети от бившия финансов министър се изчисляват на близо 600 милиона лева за 5 години в полза на интересите на български олигарси. Горанов не беше открит за коментар. Министерството на финансите санкционира и 5 юридически лица. 4 от тях са свързани с Николай Малинов. Това са 2 фирми и 2 русофилски политически движения, които ръководи политикът. Петото юридическо лице е Trilemma Consulting EOD, която според американските власти е еднолична собственост на Владислав Горанов. И така, какво означават санкциите Магницки, които се налагат втори път в рамките на година и половина, разказва сега нашия кореспондент в Съединените американски щати Теодора Трифонова.
Здравейте! Санкциите са в три основни направления. Корупция в енергетиката, подкупване на съдия и манипулиране на законодателството. В разпространената позиция от Министерството на финансите на Съединените щати се посочва още, че сред санкционираните има и такива, които имат връзки с Русия. И още сред мотивите за санкциите от Вашингтон изтъкват следното. Цитирам. Дългогодишната известност на санкционираните в българската политика илюстрира степента, до която корупцията е дълбоко вкоренена в министерствата, партиите и показва изключителната нужда от политическа воля за осъществяване на реформа, свързана с върховенството на правото и борбата с корупцията, посочват още от Министерството на финансите. Какво обаче означават санкциите по закона Магницки? Ограниченията засягат не само правото на засегнатите да влизат на територията на Съединените щати, но и техните имуществени интереси, което прави мярката особено тежка. Законът дава възможност да бъдат конфискувани или блокирани всички техни активи и сметки на територията на страната. Това са третите санкции, наложени на общо 9 бизнесмени и политици от страната ни в рамките на последните 2 години. Сред предишните санкционирани са Делян Певски и бизнесмена Васил Бошков. Трябва обаче да отбележим, че санкциониране от Министерството на финансите на Съединените щати на бизнесмени и политици от страна членка на Европейския съюз не е честа практика. Нещо повече, откакто аз следя работата на тези институции тук и санкциите, които те налагат в последните няколко години, за първи път виждам за толкова кратък период от време няколко пъти да бъдат санкционирани лица от страна членка на Европейския съюз. В повечето случаи, особено в последната година, от началото на войната в Украйна, се санкционират лица и фирми близки до Русия и Беларус или лица и фирми, които са от региони като Близкия изток, Африка и Южна Америка. Това обаче, което е ясно, е сигнала, който изпращат Вашингтон към страната ни, а именно нуждата от борба с корупцията в България. Благодаря ти, Теди. Има ли изненади в новата порция имена, които Съединените американски щати и Великобритания санкционираха заради злоупотреба с власт и корупция? И ще променят ли тези санкции хода на предизборната кампания у нас, която мисля, че много-много отдавна започна? Мои гости са политологът Цветанка Андреева и журналистите Асен Григоров и Петър Карабоев. Добро утро, дами и господа. Изненада в списъка? Госпожо Андреева? По-скоро така, съдейки по политическите реакции и коментари, изненадани са, че някой не е бил включен в списъка. Така че в този смисъл това са популярни имена, макар някои позабравени, наложи се да се припомни. Няма голяма изненада, особено що се отнася така и до сфера енергетика, свързана с АЕЦ. Мисля, че това е въпрос на много години вече познание в България, че е свързано с прокарване на руски монополи в енергетиката, с отстояване и разработването на корупционни схеми. Самия Румен Овчаров е познат в общественото мнение. Той по никакъв начин не буди изненада, че попада точно в този кръг, който е разискван. Също и хората, свързани с АЕЦ. Като политически реакции, пак казвам, по-скоро имаше коментари, че са били едва ли не много повече очакванията да бъдат включени там хора, което показва до някъде и немощ. Което показва, че вместо да питаме защо нашите служби не можаха да изобличат нито един политик или пък администратор, който е вреден за държавата, а някакси чужди служби успяват да изобличават. Разбира се, ние ще очакваме отново доказателства и по тази серия Магницки, защото ако искаме нещо да бъде вкарано в съда, ако искаме обвинителни актове, то там трябва да има доказателства. Всичко друго е политика. Ще говорим и за това, но господин Григоров, изненада? Не, аз смятам, че няма несанкционирани хора от този списък. Аз смятам, че цяла България е санкционирана. Тоест, вие говорите, виждате някакъв имиджов удар върху страната ни, не само върху тези. Не става дума за имиджов удар. Това е една оценка на най-силния български партньор в международната политика Съединените щати за начина, по който част от политическата система функционира и част от политическата класа работи. Конкретни имена, естествено, са посочени. Нали, те са
ясни. Овчаров, Малинов, Горанов и така нататък. Но това не са някакви самостоятелни играчи. Нали, не са обирджи селски, които ходят да крадат сирене от магазина. За да се реализират корупционните схеми, които на мен ми направи силно впечатление колко конкретно този път, аз мисля, предишния списък нямаше в такава степен конкретност, колко конкретно са описани престъпленията, нали, предстои да се докаже, този разбира се. Този списък е по-детайлен. Толкова конкретно, че чак не дава голям терен за тълкуване. И сега, тук, ако политически питате, това е хартиената коалиция, нали, излязла в списъка Магницки. Това е едното важно нещо. Второто важно нещо е енергетиката. Енергетиката е най-големия портал за руско влияние в българската политика. Оттам минават огромните пари и тези хора, които са в случая пряко обвинени, най-вероятно са били някакъв център за разпределение на средства нататък по политическата система. Не може Съединените щати, за които България е партньор, приятел и съюзник, да си позволят да си затворят очите за нещо, което се случва в нашата страна, по начин, по който то подкопава изключително силно доверието в самата България. Добре, но има един много важен момент и мисля, че ще се съгласите с мен. Най-интересни в този списък, разбира се, са двамата бивши министри, Овчаров и Горанов, тъй като са били най-високо в държавната йерархия на България. Но сюжетите около тях и хазартния бизнес, и всичко останало около Владислав Горанов, и делата, които Румен Овчаров беше въвлечен, те днес имат двамата основанието да кажат: проверяваха ни, съсипаха ни от проверки. Румен Овчаров да каже: съдиха ме и до ден днешен няма нищо срещу нас. Ние сме чисти. Снощи бях поканен в резиденцията на американския посланник с група колеги, за да можем да поговорим с британския посланник и с Джим О'Брайен, координатора на санкциите американския. Там непрекъснато изникваше от гостите едно и също нещо. Къде ви е реформата на правораздаването? Ние можем само да защитим националния си интерес чрез тези действия. Вие какво ще направите от тук нататък си зависи от вас, включително от партиите, понеже анонсирахте, че говорим за предизборната кампания. В момента са пред избор. Заставате за тези хора или публично се дистанцирате от тях? Вижте, това послание идва в много, много странен контекст. Преди две седмици, поправете ме, ако вече е лъжа във времето, предишното Народно събрание не успя да приеме тези важни закони за реформа в съдебната система. Сега служебното правителство с нощи казва, като дойде новия кабинет, ние пак ще сложим на масата същото законодателство. И каква е гаранцията, че 49-то Народно събрание ще го приеме? Точно това щях да кажа. Аз лично имам мнение, че тези санкции бяха предотвратими, тъй да се каже, или можеше да бъдат отложени, ако беше минало решението в парламента за пакета. Тъй като посланник Мустафа анонсира изключително необичайно за дипломат в края на мандата си в една държава, на 20 януари на една голяма среща на всички водещи бизнес камери в България, чуждестранни, тя каза точно това нещо. Трябва да приемете тези закони, защото нищо иначе няма да се случи. Не виждаме тези, които ги санкционирахме предишния път, нито публично да са наказани, уволнени, изгонени. Какво правите? Може ли да го направите? Имате още една седмица, две живот на парламента. Имате шанс. Те го пропуснаха. Но ако ми позволите да кажа две неща, които аз видях пък от съобщенията, които изпратиха Лондон и Вашингтон. Да, Лондон, например, за първи път виждам в официален документ директно да наричат двама души олигарси. Васил Бошков и Делян Певски са наречени олигарси. Това не е журналистически термин, да се замяряме с него. Второ, те ясно казаха: вижте, ние сме партньори, ние сме приятели, стратегически съюзници в един клуб. Когато имаме претенции към други държави, ние първо трябва да си оправим собствения клуб, и вие трябва да си оправите собствената общност и общество, така както ние се опитваме да работим с вас. Разберете, че това го правим, защото ние сме партньори, имаме интерес от цялата тази работа. И другото важно нещо е, че да, самото съобщение на Министерството на финансите на САЩ казва: покриваме елита на целия политически спектър. Тук никой не може да каже,
не, те спестиха левите или десните. Да, да, това си говорихме и преди да влезем, че има известен паритет. Делян Пеевски, бивш депутат от ДПС, Владислав Горанов, бивш министър на ГЕРБ и Румен Овчаров, да, бивш министър на Българската социалистическа партия. И последно едно изречение. Много държа нашите зрители да разберат, че не говорим за събития от преди десетилетия или години. Или столетия. Мога да ви прочета в съобщението американското. Пише следното по повод схемата на Румен Овчаров описана. Цитирам, проистичащите от тези корупционни договори бизнес договорености са продължили поне до 2020 година, когато бизнесите, подкрепени от Овчаров, печелят договор за услуги от АЕЦ Козлодуй и му предоставят част от приходите. Говорим за края на управлението на Бойко Борисов, на ГЕРБ. Говорим за главен прокурор, който, ако не се лъжа, тък му беше стъпил новия, за предишни главни прокурори. Не говорим за началото на века. Добре, за пореден път Съединените американски щати ни потикват да направим, както казва държавният секретар на Съединените американски щати Антони Блинкен, критични реформи в областта на върховенството на закона. Отново питам, къде е гаранцията, че този път това ще се случи? Вижте, те сами някакси ни подсказват отговора. Даже в репортажа, който беше преди да започнем, се каза, че идеята е да се повиши политическата воля за борба с корупцията. Нека да кажем ясно. Магницки не санкционира, не наказва политически партии. Борават с конкретни лица, конкретни схеми. Така че в момента, в който политизираме проблема и наречем хартия на коалиция, аз пък бих казала, че е санкциониран един от основните фундаментални партньори на последното коалиционно управление. България. В случая БСП виждаме най-силно присъствие на червени в този втори или трети вече списък. Втори. Така че идеята е да имаме силна политическа воля, което според мен означава не веднага политиците да се хвърлят с спасителни контратези и да гледат само в двора на конкурентната партия, на опонента. Имаме нужда от политически лидери, които са готови да се разграничат от гнилите си ябълки, ако ви позволите тази метафора. Как беше в началото на демокрацията и времената на всеки виз? Гущера си отрязва опашката. Добре, така че корупцията няма вакцина. Добре, значи 30 няколко години гущера не може да си откъсне опашката. Случаят въпросът е, че цялата подкрепа на реформата в съдебната система за голяма част от партиите са само думи. Включително вчера на реакцията на политическа партия ГЕРБ след съобщението за Магницки, какво гласи тя? Тя гласи, ГЕРБ винаги сме заявявали подкрепа за реформа в съдебната система. Ми, това трябва да кажат всички партии, според мен. Точно така. Ама защо това казва? Това трябва интересно да се каже. И да се разграничат утре от всички, които са доказано корумпирани. Това иска българското общество. А не да кажем, има едни много чисти партии, има едни страшно нагазени партии. Политическата воля е ясна. Да признаем, че във всяка една партия има корупция, че никой не е защитен от корупция и готовността да се разграничиш от своите. Да, операция чисти сега, ръце означава да се приложи към всички партии. Какво казваме партии? Сега? Че в предишното, току-що свършило Народно събрание, никой от тия партии, които трябваше да гласуват текстове за съдебната реформа, нито една от тия партии не е подозирала, че е толкова важно за нашите партньори да се гласува. И сега, понеже вчера са им казали от американска страна, и те вече ще правят съдебна реформа. Но вижте, там спора беше в конкретика по закон. Никой не е отрекал, че има нужда или че ще участва съдебна реформа. Напротив, говори се за много по-сериозен дебат от тук на света. Така е, но това е последните 15 години се говори и се търси още по-дълбока и още по-дълбока реформа. Затова казвам, че политическата воля, щатите самите, те казват, искаме политическа воля, искаме да ви помогнем. Има нещо много важно също. Първо, нека да подчертаем, че на много места се говори за системна корупция. Не става дума, както Асен каза, един удар. Отидох, взех едни кинти там, няколко милиона и си оправих децата и внуците. Говорим за ясно изградени системи от хора, покровителстващи ги магистрати, вероятно, за да не върви нищо. Смисъл, това е системата. И да извадите човека, системата продължава да съществува, да обслужва интереси. На това трябва да получим отговор. И второто много важно нещо е, че американската и британската страна, които са извън Европейския съюз, казаха къде е решението вчера. Те казаха, това е в подкрепа на предложеното от Европейската комисия и от Европейския съюз решение за България. То е експертно обяснено. Венецианската комисия ясно е одобрила. Зрителите ни трябва да знаят, че има решение, има отговор. Той е съгласуван международно от най-големите експерти в правото.
ясно е какво трябва да се направи. Политиците не го правят в България. Съгласен, господин Карабов, но вероятно и зрителите, които ни гледат и се интересуват от тази тема, знаят, че всичко това пък съвпада с усилията на България да бъде части от еврозоната и от Шенген. Как се случва? Къде са тия усилия? Да, как... Аз това не мога да разбера. Къде са усилията на официална България в момента да влезе в Шенген и да влезе в еврозона? Говоря за моите частни усилия, господин Григоров. За които са безуспешни, разбира се, за сега. Къде са усилията на държавата? Какво говори българският президент вчера или ден ли беше там, отивайки на Европейски съвет в Брюксел, да се среща с Зеленски и казва, че се надява следващото правителство да не направи грешката да подкрепи, там да даде военна помощ на Украина. Нещо, за което там, където са българските интереси, двата мощни съюза, на които България е член, НАТО и Европейски съюз, има абсолютно еднозначна позиция и абсолютно еднозначни действия. Къде са усилията на служебното правителство да популяризира еврото, например? В момента върви някаква подписка, се търкаля там за запазване на българския лев. Последната крепост. И така нататък. Последната крепост на българщината. Българщината. Няма грам усилие от страна на и на БНБ включително, но и на служебното правителство по някакъв начин да защити нещата. И само едно изречение накрая. Всичко, за което говорим, това е проблем на българите. Това не е проблем на американците. Това не е проблем на самите корумпирани. Това е проблем на всички нас, които стоим на тази които, маса. Парите, които тия хора са, нали, се твърди, че са взели, това са български заплати, това са български пенсии, това са български училища, болници и така нататък. Това е много важно да се знае. Финални документите, анонс има, че има четвърта серия. И към госпожа Андреева, ще променят ли тези санкции нещо от тук насетне? Би следвало. Ще бъде ли различна България от понеделник или всичко ще си тръгне? За жалост, вижте, говорене по компроматната война в България е повече вече от 2 години. Това девалвира, ако щете, дори така сериозните списъци Магницки. Но тук идеята е, ако ми позволите само да продължа мисълта. Наистина президента не просто да благодари, нали, и фрази и думи, а да извика шефове на служби и да ги пита защо и има ли информация. Защото да, службите са с засекретени функции, но в крайна сметка те дължат някаква гражданска отчетност. Защо нашите служби не участват в тези разследвания? Или ако участват, какво правят? Така че президента не е просто някакъв куртуазен държавен глава, който благодари. Не е редно никой да вика главния прокурор Иван Гешев, но трябва ли да му бъде зададен въпрос и на него? Защо? От тук насетне той е на ход. Така е, той е на ход. И нека обаче държавата, българските политически мъже, пък и жени, да застанат зад гърба на всеки прокурор с цялата тежест на държавата си, когато тръгне да обвинява утре олигарх. Това се иска от нашите политици. Добре, благодаря ви много за този анализ. Това бяха Цветанка Андреева, Асен Григоров и Петър Карабоев в горещ коментар след вчерашните санкции по закона Магницки, които Съединените американски щати наложиха, а Великобритания подкрепи. Продължаваме напред. Само след минути тук ще бъде служебният министър на здравеопазването, доктор Асен Меджидиев. Останете с нас. В тази събота очаквайте. Български лекари в епицентъра на разрушенията. Министърът на здравеопазването доктор Асен Меджидиев пред Жени Марчева. Уроците на Япония. Как една от най-развитите държави в света се справя с природните бедствия. Писателят Юлиана Антонова Мората наживо от Токио. Световно известната италианска звезда Микеле Мороне пред Диана Любенова. Александра Гърдева за първи път отваря вратите на новия си дом. Светици и перверзници или смях по-испански с Албена Павлова. Той е единственият български картинг пилот във Великобритания и е само на 7 години. Той е Дарин Димитров и е на гости в тази събота. Златното момиче Боряна Кален с лична изповед за трудните моменти. И стани богат с Михаил Билалов. Тази събота от 7:30 до 11:30.